Апартамент горя в хота на блок Индже Войвода в квартал Здравец Исток в Русе. Инцидентът се случи около 14 часа и 30 минути на четвъртия етаж в жилищната сграда. Всички обитатели напуснаха домовете си. Няма пострадали, но щетите по имота са значителни. На място пристигна екип на пожарна безопасност, който овладя огъня. Собственикът на апартамента разказа, че котлонът му бил включен. Подозира обаче, че палежът може и да е умишлен. Не вътрешен фактор, но не мога да го докажа. Замириса ми на пластмаса. Аз бях на северния балкон, защото там на лисянка. От коридора идваше такава гореща вълна, защото той опича като нищо. Кирил се оплака, че пожарът е в душата му, защото трудно ще възстанови жилището си. Неговите съседи разказват, че той живее сам от години. Няма семейство. Препитава се от буклуците в контейнерите. Пламъци имаше големи. Горе, ако вървете да видите какъв буклук има, какво чудо има. Целият апартамент е припълнен с буклуци. Няма семейство и носи най-различни буклуци. От целия град буклуци са тука. И ние не можем да кажем нищо, защото той искаше да уби мъжа ми, защото му направи забележка. Съседите на Кирил го описват като много агресивен човек. Страхуват се от него и начина му на живот. Категорични са, че трябва да се вземат мерки преди да се е случило най-лошото.